Преди много години едно момче попитало стар еврейски търговец, как човек може да направи пари, когато няма нищо. Старецът се усмихнал и казал, всеки човек има нещо. Проблемът е, че повечето хора гледат какво нямат вместо какво могат. И след това му разказал история. Имало беден човек, който всеки ден се оплаквал, че няма връзки, няма пари, няма шанс, няма късмет. Един ден отишъл при мъдър равин и му казал, кажи ми как да забогатея, когато нямам нищо. Равинът го погледнал спокойно и попитал, имаш ли ръце? Да. Имаш ли ум? Да. Имаш ли време? Да, тогава вече имаш капитал. Бедният човек се досъл. Той очаквал тайна. Очаквал магическа формула. Но старецът продължил, повечето хора чакат големия шанс. А богатството идва от малките движения, които се правят всеки ден. След това равинът му дал странна задача. Казал му, в продължение на 30 дни, всеки ден намирай начин да бъдеш полезен на поне един човек. Без значение как. Да помогне. Да продаде нещо. Да свърже двама души. Да поправи нещо. Да научи нещо ново. Защото парите винаги следват стойността. Но преди човека да си тръгне, равинът му казал още нещо. Всяка сутрин, преди да започнеш деня си, кажи, потокът на изобилието тече към мен. И не го казвай като празни думи. Кажи го така, сякаш вече се случва. Човекът се усмихнал недоверчиво. Но равинът продължил, мислите на човек са като врата. Ако всеки ден повтаряш, че няма надежда, че няма шанс, че никога няма да успееш, умът ти започва да търси доказателства за това. Но когато започнеш да вярваш, че животът може да се промени, започваш да виждаш възможности, които преди не си забелязвал. Първите дни нищо не се случило, но човекът започнал да говори повече с хора, да наблюдава, да забелязва проблеми. И постепенно разбрал нещо важно. Навсякъде около него имало нужди. Някой нямал време. Друг нямал знания. Трети търсил помощ. А където има проблем, има и възможност за пари. След време човекът започнал да купува и препродава малки неща. После започнал да помага на хора срещу малко заплащане. После създал контакти. И един ден осъзнал, че богатството не започва с пари. Започва с начин на мислене. Старите еврейски търговци вярвали в няколко важни правила. Първо, никога не чакай перфектния момент. Защото човекът, който започва с малко, често стига по-далеч от този, който цял живот чака голямата възможност. Второ, пази репутацията си повече от портфейла си. Защото хората носят пари при хора, на които имат доверие. Трето, научи се да виждаш стойност там, където другите не виждат нищо. Стар предмет. Малко умение. Една идея. Един контакт. Понякога точно това променя живота на човек. И най-важното, не мисли само, как да взема пари, а мисли, как мога да бъда полезен. Защото когато станеш ценен за другите, парите започват да те намират полезно. В края на разговора бедният човек попитал, а колко време ще отнеме? Равинът се усмихнал и казал, по-малко, отколкото ако не започнеш. Понякога човек няма пари. Но има време, енергия, идеи, умения или просто желание да опита. И точно от това много хора са започнали от нулата. Защото истинската бедност не е липсата на пари, а убеждението, че нищо не е възможно.